Здравейте и добре дошли. Събрали сме се на този див плаж да правим диви работи, като това да пиеме водка. Ей. Много диво. Много сме диви, много диво. Аз не съм пияна, само да кажа. Днес ще играем на две лъжи и една истина. Това е страхотна игра за партията, но ще вам правим уира твист. Аз срещу тях. Тези три мозъчни клетки срещу моята една мозъчна клетка, да видим кой мозъчна клетка е по-силна от другите мозъчни клетки. Сега, какви са специалните правила на тази игра? Когато разгадая коя казва истина, те трите пият. Обаче, ако те ме забудат мене, аз пия и трябва да стана на екс. Барва не знам какви чаши сте снимали, това трябва да се пият като шот. Какво? Няма как. Айде по глътки, да, моля те. Хора, ние вече малко се напихме, наистина няма как на шотове и дори нямаме толкова разредител. Нека пием по глътки, ама хубави глътки. Да, такива глътка, стабилни глътки. И ще бъдем честни. Галтот. Айде, айде. Обичате да... Какво да правим? Какво? Ужасен си бе! Аз загрях 10 часа по-късно. Преди да започнем с това видео, искам само ви кажа да се абонирате за канала, да харесате видеото и да последвате момичета в Instagram. Това е Мирела, това е Вики, това е Габриела. Аз съм Деян, но вие знаете което, защото аз съм ви баща. Янис, братле, трябва да направиш някаква магия с това видео. Комарите започнаха. Я. Да атакуват. Не сме пили достатъчно. Чакай, няма да пия това. Три жени! Честито на победител от миналото видео за 50 лева гиво и как знаете от 16 февраля до 16 март раздаваме по 50 лева всеки ден на всяко видео. Ако не знаете как да участвате, трябва да се абонирате за канала, да харесате видеото и да коментирате нещо свързано с видеото и да си оставите инстаграмът под коментар, за да може моят екип да свържа с вас. А сега, нека започваме. Две лъжи една истина, трябва да си кажете коя казва истината и лъжата. Аз ще се бърда малко, така ви дам 10 секунди време. Ама без въпроси? Е, не, вие трябва да ми кажете три неща. Писал, аз съм правил това, това, това. Трябва да си помислим малко сега. Не почвай, айде. Аз съм трета. Добре, аз съм естествено руса. Аз като бяхме тук в Тайланд и на един плащ ни откраднаха апартамента на Рикардо. Никога не съм се боя да стоя. Чакаш мравка на глава. Не се бавам се. Хора, това беше гигантска мравка. Да, не съм. Аз знам, че Габи казва лъжа. Грешка. Е, ти не си естествено руса! Имам снимки, мога да ти покажа. Вярно са от преди 7-8-10 години. Да, но беше трудно. Но съм рус, еми да. Сега, просто на фона на бъдисаната ти коса изглежда, че не си изглежда. Е, да, ама... Да. Ето, искам да кажа, че си руса отвътре. Отвътре! Смисъл, ще да си предположа, ама... Въпреки, че... Да чакайте малко, Мирелка се е бъдисвала по принцип. Това... Не се разобличавайте, не! Е, той не позна така или иначе. Е, се тая, защото иначе мога да схващам патърни. Ти си събоядисвала. Имаш и кичури. А, вярно. Това са и тя и друга. Това са брои, да. Да, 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 моя грешка. Това са брои. Да. Втори рун! Никога не съм правила секс в кола. И аз никога не съм правила секс в кола. Аз съм правила секс в кола. Я чу, че също не смеш така си играе тази игра. Против, едно против това. Това в момента е мега левел 1000, брат. Да, наистина. Ай, познай. Малко. Добре, окей, може би. Това бе добро. Ой, лъже. Да, ние с Вики не сме, Габито е. Една лъжа. Това беше много добро между Вики лъжа. Вики е правила секс кола 100%. Да, се обърка. И двете лъжем. И двете лъжем, аз се обърка. Значи Габи казва истината. И аз казвам, не, аз казвам, аз лъжа. Ние двете излъгахме и тя каза истината. Това, че аз се обърках, разбираш, защото трябваш тя да излъжиш. Да. Реално аз за това започнах първа, защото ти лъгаш. О, хора, това ще е много трудна игра. О, хора, дайте едно на здраве за доброто настроение. Айде! Айде! Нов рунд, то не го зачитаме. Добре. Дайте нов рунд. Айде, уговаряме сега, коя ще лъже и да излъже. Така. Никога не съм правила секс в съблекалните в мола. Аз един път бях на дрифт и аз карах. И беше брутално. Ти лъж. Той беше! Аз лъжа. Не мога едно моторче да кажеш. Брат, ти знаеш колко добре шофирам. Не се ебавам. Шофирам супер добре. Да, наистина, като се вожда в колата, съм се едно на фасен. Смисъл, аз имам най-големия страст към коли от повечето ми приятели. Значи, като караме... Викито като накара с жакито сме и така. Аз не се закарам много добре. И съм абсолютно фен на коли. Не бе, човек, не се ебава. И пред 2 минути се псува. И когато и задавам въпрос, тя е моля. Мокър е тук, какво? В момента шофирам. Смисъл, задари ми тъп въпрос, докато шофирам. Добре, Габи, кажи си твоето и... Е, той вече... Аз трябва. Аз изпих половината такова, без да ми се налага. Без да ми кажи, аз съм малко хули по природа. Габи, кажи си твоето и накрая ще направи конклюжен. Това ли ще направи заключение? Той вече го направи. Аз вече го направи. Добре. И загубих. Не е вярно, не съм карала дрифт. Значи съм спечелил! Като цяло, да, с това казах
да си каже нейното, защото можеш да помислиш малко. Да. Абе, аз просто, аз бях убеден в моето решение, защото няма как да се престишиш да караш дрифтото, не можеш едно моторче да... Човек, много е различно, повярвай ми. Аз мразя мотори, обожавам коли и обожавам да карам зверски мотори. Аз много обичам да карам. Обожавам. Я пийте и трите изпред да заобахате. И като малка... Ай, на здраве. Пак, айде пак. Мирилка, айде, на събрание. Айде. Аз започвам. Чупила съм се средния пръст на дясната ръка. Аз никога нищо не съм си чупила. Чупила съм си кръка. Това беше трудно, да. Но че го позна. Просто съм, късала съм връзки на глезене, да. Бях с гипс 3 месеца почти. Един месец с гипс и 2 месеца с шина, но реално не беше чупено, така че... Да, пак на събрание. Давайте. Добре, хайде. Да! Чу ли нещо? Не. Чакайте всички да мислим. Аз забравих да мислим. Не факт, че нещо не си забравя. Да. Любимият му пот един. Аз пък, относно храната, супер много мраза Макдоналдс, брат. Добре, ако сме на тема храна, най много обичам да ям сладко. Габи лъжа. Ебола! Ехе! Ебола, човек! Какво правиш ти, бе? Браво. Ебола, много добре! Ама ти да не чуваш? Не, просто супер лесно за разчитане. Добре. Айде на събрание. Добре. Имам слабост към мъже с обици. Генерално говоря. Бъда с човек, който не е... Някакъв зверски комар малхата се... Абе, аз не се представям да имам отношения такива връзки с човек, който не... Няма обици. Който не се грижи за себе си. Какво означава мъж да не се грижи за себе си, може ли кажеш? Това означава да е някакъв Михлюс, който стои на дивана и нищо прави, брат. Михлюс? Михлюс? Някой може ли каже какво означава думата Михлюс? Безделник. Лужик и безделник, да. Аха, добре. Лужик е добро допълнение. Най-дългата ми връзка е била 2 години. Това actually е трудно, чай са. Я си припомни сега, мини пред си. Това е трудно, да. Това е трудно. Габи лъж. Как позна пак? Защото супер често си казваш, винаги си била в мега дълги връзки по 15 000 години. Ами, ба, си вярно е, да. Просто е много наблюдателен. Да, между другото. Не мога правим колко е наблюдателен. Ай, си на здраве. Аз си цял живот във връзки. Значи, кой има проклел така? Сейм. Първо, че ма оля, второ му охапа някакъв комар едно време. Имаш един комар и тук. Майко, приятно беше това. Майко, вижте го бе. Яу, бе. Махни го бе, човек, луда ли си? Махни го бе, човек, луда ли си? Мирела, стояла си на реката с някакви такива гигантски мутанти комари и сега... Беше отвратително! Беше... Те ми кацаха по лицето и по очите ми кацаха, разбира се. Обожавам да ям снаксове, чипсове. Айде, лате. Е, буквално не мога да живея без... А на мен най-любимото ми чисто цвете е момина сълза. Вече дори не е нужно да кажеш, но Габи казва си на Вики Лъя, защото има татуирано любимото и цвете на кука. Е! Запомнил е, брат, дори това го казах! Дори това го казах, дори да не запомня, че буржура ми е любимото за тя. А Габи всяка вечер си купува стаксове от Сема да лева, си са, what the fuck? Вчера вечер, тази три разговора беше, Диаре, тази вечер изяде ли всичките неща, които си купи? И Габи до миналата вечер се прибира, ами аз пак купих целия магазин, ето ти едно сандвиче. Обаче спокойно Диан се събужда в 4:30 и Диан за абсолютно целия апартамент. И накрая сутринта се събуждам и примерно съм някаква, сега ще си хапна това, отварям хладилника и дезапират просто. Моля се напи. Я много да напи. Елате сега. Ето, дори си запушвам ушите. Аз искам да кажа, че от 4-ти клас хова на кола маска. От 4-ти клас. Почертавам. Знаеш, че съм нахващали да правя секс. Мама, не мога! Аз съм хващала нашите да правят секс. Вики лъжа. Не. Този път не. Ами, сега ще ти кажа защо смятах, че лъжа, защото ми излезеш като човек, който ходи на лазер, на пилация, не на кола маска. Благодаря, но това не е вярно. Тя даже... Да. Уоу, бах тяхте гени. Благодаря. Защото ходя на, от 4-ти клас на кола маска, имам толкова тънки косми, че изобщо все едно вече нямам. А за първи път си избръснах мустака в 7-ти клас, what the fuck? 4-ти клас за първи път ходя на кола маска е тука. И за първи път ми правиха веждите. Wow. В 4-ти клас, да, ти си била на 9. What the fuck? Не, чакай, на 10. На 10. На 10, да. На 10! Аз още цикъл нямах. И беше най-болезненото нещо на този свят. Айде на събрание.
Хайде. Знаете ли какво легенди? Ще направим второ видео, в което аз казвам две лъжи една истина срещу тях, трите да видим дали те ще познаят. Ами айде да си, да, това ще е много яко. Много интересно дали вие ще познаете. Добре, и сега правим едно и ти след това искам едно поне да ни кажеш. Добре, окей, в края на видео ще ви кажа все пак да видим дали ще познаят. Добре, айде. Правила съм секс на магистралата. Аз съм правила секс в гора. Не съм правила секс на магистралата. Според мен Вики лъжи. А, Вики казва истината. Кой лъжи ти? Вики казва истината. Вики казва истината. Добре. Еми това ми е избора. Ама знак трябва ли да избереш... Да... Кой лъжи? Ето един лъжи. Ето ако Вики казва... Не бе, две лъжи, една истина, двама лъжат. Един казва истината. Ааа, ние до сега казахме две истини, една лъжа. Да! Ама и ти познаваше кой лъжи. Дай, а не кой казва кой истината. Лъжи. Аз съм гениален. 10 часа по-късно играем. Ние буквално играем, ние играем най-играем, той играе тотално различно. И пак ви бия! И пак ги бия, разбираш ли? Но да, аз казвам истината. Ама ти казваш, един човек избираш. Еми да, ако разпознава кой лъже, пак е окей. Сега ми беше портно да разпознава кой прави истината. Значи, трите ни лъжа, защото Вики прекалено много обича природа. И просто викам 100% се чукала някъде в гора, брате. Аз съм правила фейски секс. И аз в гора съм го правила, между другото. Е, кой не е правил секс в гора? Все пак сме били тинейджери, не мога си купаеш къщи винаги. Да. Е, си за какво да си говорим, бе? Но си спомням как съм искала и така да спрем колата на магистралата и моето гадже ми отказа. Просто това е потресаващо. Аз съм го правила. Приятелката ти да поиска нещо такова откачено, че лъжеш? Да откажеш. Той, нали, познава и че кой е казал истината. Ама аз си мислих, че аз трябва да изложа. Не, чак, че аз не съм. И те возваш ни клетки! Хора, искам да ви кажа, че истината е, че просто напихме преди да седим да играем. Давайте, Абе, аз по принцип не съм. Да, моля те, кажи една лъжа, една истина, ние ще познаем, моля те. Добре, ара от мен да мине, бонус кръг. Преди да продължаваме напред. Казвам ви две лъжи, една истина трябва да кажа. Две лъжи, една истина. То това е играта, две лъжи, една истина. Добре. Две лъжи, една истина. Чупил съм си двата крака. Добре. Чупил съм си ребрата. Правил съм секс с мъж. Чупил си сиребрата е лъжа. Не е вярно. Какво? Не. Чупил съм сиребрата, дай така ми е белия. Че това, че си додолу. Чупил двата крака е лъжа. Да, така. Чупил съм само 10 крака. Чай, какво? Не съм правил секс с мъж. Чай, ама... А, да, това е две лъжи, дай си чай, че забрай. Така е, това беше. Приключи, това беше. Разбра се. Да, бе, истината си чупил... Я, това не го режи! Истината, че си чупил ребрата и е лъжа, че съм си чупил краката и съм правил секс пошостно. Е, се обръка в себе си. Не. Да, сега схванах. Това беше много трудно между. Е, аз познах, че тата как не си чупил. Така е. Да. Пия. Да. Яни, стане горе. Дея не правя секс мъж. Не съм правил секс мъж. И се обърка и се излязе водката току-що. Добре, дайте сериозно. Дайте един кръг още. Айде, където едната да каже истината и две да кажат лъжи. Добре. Как трябва да бъдат оригиналните правила на играта? Аз искам да споделя един мой експириенс на Тюленово, където скочих от една 10 метра скала. И мисля, че сърцето ми ще скочи пред гърло. Аз правих секс за първи път на 14. Ходила съм на лятното екзе само два пъти. Ти трябва да познаеш за една и да. Да. Според мен, Вики казва истина. Не. Грешка. Не. Грешка. Ей, пиеме тогава. Аз казвам. Значи Вики не е скачал 10 метра скала. Аз страх. Знаеш какво, мислих си го, но си викам окей. Може би веднъж се е престрашила и от тогава е дошъл страхът. Не, най-много съм скачала от около 6 метра. Бонус кръг. Две лъжи и една истина ви казвам. Айде. Загубих си да се остана 16. Не, е много трудно да лъжа, чай малко. А значи това е било истина, така ли? Не знам. Това го зачеркнете, защото да, истина. Защо е толкова трудно да лъжа, брат? Чай малко. Да, и на мен ми е трудно да истина. На някои хора не им е трудно. Да, между другото, завиждам им. Ял съм мравки, припадал съм в екзе и съм бил в Германия. Припадал съм в екзе, истина. Аз мисля, че това, че си бил в Германия е лъжата. И аз между другото така. Не съм припадал в екзе. Какво? И не съм бил в Германия. Значи сме познали. Аз не познах. Значи нищо сме познали. Истината е, че... Съм ял мравки като че мавек. Ял мравки, ама аз това си го сметах като истина. Аз мисля, че трябва да гласуваме за лъжата. И аз казвам бързо. Не, аз казвам, че... Легенди, аз мисля, че малко... Янис, включи го! Хайде, ние да си покажем нашите. Хайде, покажете си добедата. Е така, легенди, очевидно това видео беше планирано по един начин с търналата към друг. Според мен беше много забавно. Обичам ви.
обичайте се и вие. Ще видим отново утре 21.00. Не забравяйте да участвате в giveaway-а и... Отвратително, брат. Заклеям се. Аз съм слищи. Аз се залях повече от всичко стане. Аз съм слищи. Всичко е точно, приятели, няма проблем. Абе, добре, помислих, че е водката. Закън водката, ако беше край Мирела, ще изпадне в истерията. Водката, водката на Мирела. Аз предлагам да влизаме в морето сега, бе. Айде. Айде, легенди! Обичате се!